Ali znaš, če še kar, če še ukaram 3 dni, to se potuši cijel, ne? Že trokaj vrneš. Ja, si pa kao. Dobre, veš, kažeš. Аз обаче искам да ходя до... Аз съм по-лег от мен. Да, той е по-лег от мен. Аз съм ще се... Се е кула. А, аз съм си един с кула. Аз съм си кула. По-лег съм от тебе. Абе, добре, ще правим някаква... Това път няма да е полита, толкова че някакъв паркет, нещо такова, да знам, ще видим. Сега. Че около половин час аз седя, обикалам и там се клатя около маста, за да мога да снима как правят палитрата, да има някакви готини кадри. И накрая стъпваме върху палитрата и тя се чупи. Добре, че не пробихме и още 4 пъти. Добре, че направим още 2 ночи. Всичките сме стъпили върху палитрата и така каза Стефан Дебелака стъпи. Имаме 2 кила. Какво ми кажеш около мене? Аре! Снимам, аз снимам.